Мъжете в днешно време достатъчно уверени ли са да заговарят жени на живо, според теб? Ами абсолютно не, със сигурност не. Не, че няма попадения, но са много нарядко. Просто или са комплексари, или нямат самочувствие. Ти лично как предпочиташ един мъж да се свържи с теб? Естествено, директно да е, без да се прикрива, да имаме някаква комуникация, не да седи да ме мълчи, какво се каже с него. Изцяло на 4 очи? Абсолютно да. А добре, значи по-често ти се случва мъжете да ти пишат в социалните мрежи и това не ти допада, така ли? Ами аз принцип избягвам да си пиша с който и да било, предпочитам да си комуникираме на живо. Смяташ ли, че малките жестове са нещо изключително важно? Те трогват ли те теб? Да, със сигурност. Нали, капка по капка нещата си се случват, в смисъл малки неща, правят големи неща, следователно. Понеже имаш много красива усмивка и искам да продължаваш да се усмихваш, по този повод ти подарявам розата и все пак има уверени мъже в днешно време, които смятат да заговарят такива лъчезарни момичета като теб. Много ви благодаря. Радвам се, че си поговорихме.